Ясене, хайде по-бързо, моля ти се. Хайде. Кога ще се върнете? Мамо! Ставай, де. Няма. Мамо, дай ми лунохода. Мамо, дай ми лунохода! Що не ми го даваш? Къде си го скрива? Моля ти се. Хайде, ставай, ставай. Ставай, че нямаме време. Хайде, помогни и ти нещо. Каква си? Ставай да печелиш пари. Кажа аз на тебе. Общински комитети подаряjo. Хайде, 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 момче. Ай, статко, излизаме. Ясен. Не дай, моля, не дай така. Ау, Ясе, какво направи сега? Голямо момче. Не те е срам. Роби, моля ти се, помогни и ти, де. Хайде, Яше, хайде. Хайде, че нямаме време, излизаме с татко и двама, Ясене. Добро утро, госпожа Гълбова. Добър ден. Добър ден. Не сме ли сбъркали? Предполагам, че не. Заповядайте. Заповядайте. Още нямаме фирма, защото нито един от проектите не отговаря на изискванията ни за красота и елегантност. Моля? Не пушиме. Слушам ви. Искаме да строим надстройка. Имаме въздух 100 квадрата. Праща ни професор Маринков от главната дирекция. При нас няма значение кой ви изпраща. Момент. Мерси. Пардон. Виж каква хубава детска, а? Ето този. Модел 685. Чакайте. Но тук не виждам камина. Момент. Цял живот съм си мечтала за камина. Като на сестра ти.
Моля. Тип Юлий Цезар. Сюлейман Великолепный. Мадам Дюбари. Петър Велики. Камината, това е ядрото, цимента, железобетона на нашето ново семейство. Статистиката показва, че разводът при семейство с камина е минимален. Защото камина, преведено на български, значи огнище. А огнището за българина е средището, откъдето цялото семейство черпи топлина. И като постелим пред нея една меча кожа. Може и овча. Мадам Дюбари? Не, Петър Велики. Петър Велики, моля. Петър Велики. Петър Велики, индекс 13. Моля, заповядайте. Уиски и шафъстък. Какво да ви пожелая? Нищо друго, освен да отгледате внуци, правнуци в новата къща. Мерси. Благодаря. Вие просто ни трогвате. Не съм виждал такъв шеф, другар шеф. Нали? Заповядайте, другари началник. Заповядайте. 3 минути закъснение. Днес изчислителните машини не са в добро настроение. Ето това разбирам аз работа. Да. Тук всичко е описано по операции. От най-драта до най-дребната. Например, е поставена италиански звънец с мелодия Аида. Да. Моля. А Петър Велики влиза ли? Разбира се, Петър Велики. Ето, включена е сметката. Очаквах по-малко. Икономията води до мизерия. Помислете си. Тухли от червен бряг. Чамов материал от Родопите. Цимент марка 500. Дъбов паркет на квадрати. Като в Лувъра. И така нататък, и така нататък. Добре, кога ще почнете? Веднага, щом внесете капарото. Моментално. А кога ще получим ключа? Момент. 2356 дни. 12 часа. 35 минути. Край на следващата петилетка. А? Какво? Да. Разбрах. Добре. Аз не може да се престани. Чуваш ли какво ти казвам? Не, не на тебе, не на тебе. Детето ви вкъщи е цяла лудница. Какво? Не разбрах. Я се не. Стига. Изведи го навън. Да. Чакай да премине бурята. Бурята. Изнеси го навън. Ела, По-скоро. ела, моето момче. Да. Айде, моля те. Да, добре. Слушайте. Сега се чува по-добре. Какво? Да. Слушам. Какво? Точно така. Браво. А как се казва? Как? Баш майстора? Само това ли? А къде живее? Момент. Улица Победен бой, 707. Елеся, Дари, моля!
секунда. Извинете, другарко, Моля? това не е ли улица Победен бой? Не, това е Победа. А да знаете къде е Победен бой? Не зная. За нищо не те бива. Един майстор не можеш да намериш. Иди го намери ти. Браво, бе. И това ли аз трябва да правя? Не само това. Маценце. Моля ти се. О, то отдавна заспа. Едно огънче? Съжалявам, не пуша. Жалко. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Ще ме оставиш, ма? Дай пешкира. Пращаме при вас другари Сербезов. Гълъбов. Да. Аз рекох да не си.
от чантаджиите. Дай ми гащите. Заповядай. Добър ден. Сядай. План имаш ли? Имам, всичко имам. Момент. Ето снимката и плана. Сто квадрата, Квадрата. балкон, Балкон. камина. Надстройка. Ето и снимката. Кире! Много ли бързаш? Мончо, я извикай баща си. Тате, викате Чичо! Кажи, бат. Кирия, това е другаря Гълъбов. Приятно ми е. Взимай отпуска и да почваме. Какво ще прави? Вила, къща? Има въздух 100 квадрата. Надстройка. Не мога, бат. Що бе, Кире? Като не искаш инак, ще плащам надник. 20. 25 нека да са. И 100 да ми даваш не мога. Не се сърди, бат. Не мога. Абе, за месец-два ще го отупами. Пиши се болен. Какво ти пречи? Казах вече не мога. Ако е за ден, ба. Моля ви се, другаро Кире. Другаря Гълъбов може след време нещо да отслужи. Ай го, Мончо, расте. Абе, не е там работата. В събота и неделя ще идвам да ти помагам. Нямам нужда от тебе. Язък, че се напикал в ръцете ми. Пълен е с орденя, мазощилам ти. Ще стани без него. Заповядай, майсторе. Другарю Кире. Заповядай и ти. Моя дом аз черпя. Вески? Тео Ахилеус. Уломени, да. Добре. Адея... Адеус Апелео... Meni najde de Peleo, uno mene Hemori. Заповядайте. Мерси. Ай, Триенцо, Самета! Ей! Хайде, Цимента! Майсторе, кажи сериозно, кога ще почнеш у нас, а? Отма, щом дойдеш горе, ама така по-бански. Ти ще си четеш, аз ще си зидам и ще плащам по 8 лея надница. Виждаш ли легена с врялата вода? Не те е срам. Стар човек. Ама и ти. Спокойно, бе, Лелио, нали работа ще вършим? Ще ти дам аз на тебе една леля, че ще ме запомниш. Мене едни заби дека са ме болеле, а друго изключително. А сега, че ни вземе здравето тоя звер. Ще го вземе на върба! Хайде! Идеме!
Докараха ви цимент и пясък. Така ли? Да. Вие ми съобщихте една ужасно приятна новина. Ако така ми отговаряте и на изпита... Менин айде тея пелеус, адеу ахилеус, улу мене хемори ахайус алге етеке. Обърнете внимание как започва Омир. Менин аейде тея. Гневът ми възпее, о музо, защото на този гняв се крепи цялата Илиада. Другарю Гълъбов, моля ви се, кажете на баш майсторе две думи. Не се ли разбрахте? Не, той иска невъзможното. Да стоя горе на строежа по Бански. Щял да ми плаща 8 лева надница. Има вкус човека. Елате с мен. Здрасти, майсторе! Здрасти. Леко да се не цунете. Аз така се зарадвах за цимента, че... Какво ти влезе в окото? Аз някой ден от такива като тебе хептен ще окюрове. Ти не гледай мене, гледай това хубаво момиче и ще ти мине. Да! Знаеш да се занасеш, а не питаш как съм взел цемента. Нали въпросът е уреден? Уреден. Ти си мислиш. Ама аз ти казах, внимавай, бе, човек, защото имам лош навик. Слагам ти шапката и си дигам чуковете. Каква шапка? Каква шапка? Не се ядосвай, майстора, кажи, кога ще направиш банята на това хубаво момиче? За това, дет не ти влиза в работа, знаеш да питаш. А що не питаш колко дни ставам събалил от 3? Само ти не можеш да ми платиш. Извинявай, но аз ти дадах толкова, колкото поиска. Моля ти се. Ма значи ти искаш от моя джеб да излезе ли? Не? Оставите за комедия, моля се пред момичето да не се караме. Не дей така. Другарю Гълъбов, аз после ще ви се обадя. Да, почакайте ме долу. Добре. Здравейте, другарю Гълъбов. Взели? Взех. Ти няма да вземеш. Дали, питай колко часа е висял на опашката. Кажи колко души напираха и нищо. Верно е, то човек не да строи. И на него трябва да платиш. Човека цял ден загуби от работа. Не ходи там. Няма значение, аз за услугата. Слушай, другарки, ти също си майстор. Кажи ми, правилно ли да ми иска допълнително пари, след като веднъж сме се спазарили и аз съм му дал всичко до стотинка? То си е ваша работа, оправяйте се сами. Ти му кажи колко души бяха на опашката и взели някой цимент. Не знам, аз си отидох. Ей, това исках да чуя от тебе. Ами ти така можеш да поискаш да те вкарам в университета. Нищо не давам. Майсторе. Другарю Кире. Майсторе. Аз вече нямам работа тук. Кире, почакай. Майсторе. Другарю Кире. Ама вие като децата, що ми трябваше да идвам? Бате? Няма бате, няма мате. Да ходи на държавния сектор при вас. Аз си отивам. Файром! Файром! Майсторе, почакай. Моля те. Другарю Кире много добре го каза. Ние не сме деца. Това е за последен път. И си помисли. Ти си помисли. После да не плачеш. Вар! Вар! Ай, на здраве сега. На здраве.
Майсторе, яла насам. Нали тук трябваше да има сводче, защо не си го направил? Защото аз правя къща, а не черква. Тия разсъждения ги остави за бълдъзда си. Дала съм ти план, по него ще вървиш. Още нещо да заповядаш, Лелю? Има. Няма ли да погледнеш? Думай, не съм Кьоров. Нов план за балконите без греди, но ще увеличиш желязото с по 50 кг на квадрат. Тъй. А кой ще плащаш за желязото? Не знам, но по стария план има опасност да паднат. Ега не паднат! Извинете, може ли огънчета? Слушай, ама утре да не поискаш пак с гради. Няма да стане. Улеснявам ти работата. Ти знаеш, че с гради е по-мъчно. Леко ще ме издухаш, бе. С още нещо да ме улесниш. Гледай ме. От гледане доне файда няма. Се за файда мислиш. Аз ли? Смей се ти, смей. Да бях по-млад като студента. И сега не си за изхвърляне. Слушай, искаш ли да се пазарим с тебе? Ще ми стоиш тук, ама като на плаж. Сещаш ли се? Ще плащам по 10 кинта. Заслужава да се помисли. Другарю Пирогов, моля, не прекъсвайте. И там казаха, че няма нещастен случай. Поне да е станало нещото да се успокоя. Ало? Ало? Так, коя си? Ето го. Какво е това? Нещо като договорче. Няма да стане. Защо? А като ме спипат чантаджиите, ти ли ще плащаш? А то си е за наше спокойствие. Аз съм си спокоен. Пазари си друг. Майсторе, Прибери си хартийките, няма да стане. другар Кире, гледай сега. Няма какво да гледам. Моята дума е Конституция. Може да питаш за мене. Кире, така ли е? На здраве. Добре. Дай си ръката. Да видиш с какъв човек имаш работа. Ето. Капаро. По стотинка съм ги събирал. По-тихо, Ясе. Ало? Милиция? Гълъбов, Робеспиер. Видя ли сега, Ясе, като не заспиваш, баща ти няма да си дойде. Турбалан ли го е взял? Да. Няма такова филм. Няма, ама има. Ало? Ало? Да, милиция. Гълъбов, Робеспиер. И когато задуха северният вятър Борей, белоноги тракийки бързат за вкъщи, и тогас край камина събира старците сладкодумни цар Рез и слуша техните песни и приказки. А каминът е от мрамор и чак от Ида донесен, смет тиванска кована. Какви поети имало, а сега? Няма. А на здраве. Той е голям чит, бе, Кире. Две думи
Айде, интелигенцио! Я не увиждай. Много е дърве. Нема друг. Майсторе! Майсторе! Няма цимент, другари, това е. Търсил ни вчера 10 пъти. Лъжи като дързи. Не, Йок. Кантарев! Кантарев! Кога ще има? Тихо, тихо. Кантарев, аз съм. Един камион? Благодаря. Да. Другари, тръгна ли един камион? Аз бях първи сутринта, дойдох в 4 часа. Мисля, че в тая лудница не може. Затваряме кепенците, другари. Какво става? Нищо не става. Трябва много да си купиш. 80 лея, купи си ти. Извинявам се, моля се. Извинявам се. Извинявайте. Извинявам се. Кире! Другарко, пази му реда, молица. Ела съм. Ела тук сега. Даваш му 20-тачката и готово. С такива работи не се занимавам. Уж искаш да го питаш нещо. Иди тогава ти го питай. Море, аз да не бях съдрал с него. Здравейте. Извинявайте много, тук ли дават цимента? Не е тук. Тук. Благодаря. Извинявайте, само да попитам. Тук е, заповядайте. Кафето. Ало, другарю! Не го ли познаваш? По телевизията, бе, бате. Големите майтапи. Ако ще е от киното да е. Тук всички сме равни. Море, аз да бях на негово място. Направо при министъра и дай! Ало, Мончо, ти ли си, чуеш ли ме? Слушай сега. Бай, Спиро! Чакай. 2,88. Да нямате грешка. Видя ли, бе? Заради тебе каква грешка ще да стане? 1,88. Вие, моля. Бай, Спиро! Тичо каза да занесем татковите ордени в Топливо, ама веднага. Другари, затваряме. Викат ме в управление. Не може, другари. Не може. Затваряме. Извинявайте. Затваряме. Край. Затваряме, другари. Отивам в управление. Моля ви. Прощай, Спири, ама не те видях, бе. Главата ми се е замаяла. До кога ще ме пращате зелен хайвер, бе? Ма нямам 4 ръце. Ако не можеш, ти кажи да си търся друг. 100 кила бензин похарчих по тебе. Хайде, ще си го изкараш от зелките. Майсторе, моля ти се, бе. Не мога, бе, братко, не мога. Гледай сега. Кое е това? Какви са тия фокуси? Трай сега те вида. Екстра си. Ай сега влизай в канцелария. Ти да ни се слънчасала? Защо, бе? Твой си е. Ако, няма да стане. Значи не искаш? Не искам. Ама ще удържа аз на тебе. От надника. Да. Айде, бе, майсторе, от кога те чакам? Слушай се. Готово, бе? Бай, Петко. Късно е, затваряме в понеделник. Дай, давай.
Майсторе! Нали се разбрахме с тебе, бе, човек? Ама казаха ми, че ти си баш майстора. Нямам време, намери си друг. Майсторе! Здрасти, майсторе. Здрасти. Как е? Екстра. Здрасти, майсторе. Здрасти. Как е? Преди час тук беше ледата Пелагия. Коя? Архитектката, аз така и викам. Довта с нов план за балконите. Иска да подсилим желязото и да няма гради отдоле. Щом трябва... Да, ама на Байлия арматуриста се отваря двойна работа. Кой ще плаща за желязото, аз ли? Ами аз ли? Тай няма да стане. Молим. Шегувам се. Шегувам се, бе. Ай на здраве. Значи за Байлия арматуриста нищо няма да има, а? Нито стотинка. Ама ние все така ли ще я караме с тебе, бе, човек? Това е положението. Като 2 и 2. Ама ти само едно знаеш, като поповете. Дай и дай. Ама до тук ми дойде. Карай, карай. Карай. Ай на здраве. Така ли? Колко ми измъкна за пясък? Двойно. Аз проверих. Платих ти за 11 кубика дървен материал, а тук, ако има повече от 8-9, заплюй ме. Дай за цимент, дай за арматуриста, дай за... Ами то, човек, железни нерви да има, кисията да му е припълнена с пари. Ами така де, аз книжката на детето изпразних. Ще ти сложа аз шапката на тебе. Уху, като нищо ще ти я сложа. Ще ти я сложа, бе, човек. Ти гледай, аз да не те сложа някъде. Айде, де. Опитай. Ти мислиш, като си професор, ръцете ще целувам, а? Аз никога няма да стана професор. Майсторе! Майсторе! Другарю Гълъбов! Майсторе, чакай малко. Абе, защо ме караш да те гоня? Много те моля, разбери ме, влез ми в положението. Моля ти се. Айде, айде, не съм черква да ми се молиш. Гледай какъв човек си. Много ти се моля, разбери ме. Моля не. Майстор. Моля те, моля те. Разбери ме. Майсторе, разбери ме. Виновен съм. Сгреших. Много те моля. Пусти ме да мине, Много те бе. моля. Виж какво. Ти баща, ти майка. Ако искаш, мога да ти падна на колене. Ти баща, ти майка. Ама и ти ги приказваш. Нищо да е, и между учените се намират сърсеми. Намират се. Да ти помогна тук. Заповядай. Пелагио! 2 пакетарда и плаща. 3 пакетарда. Златен човек си. Като умреш, кой ще ни строи? Стига се наливал, ще дереш лисици. Плаща. Писала си 5, пък те са 4. Може. Може, ама много бързо искаш и вила и кола. Всеки иска. Голема работа. Една бутилка 1,50 лв. Слушай, не така. Ако искаш, ти плащам по 8 лева, ама честно. Тук не е интересно. Да идем другаде, а?
Бе, ние ще идем, но първо да оправим баите Илия. Кой? Арматурист. Ама ти пак ли започваш? Ти си непоправим тип, да знаеш. Абе, аз не знам какъв съм, но ти ще си платиш още сега. Какво? Да ми се махаш от главата, че... От утре да те няма. Мошени. На моя черен ден, не чакай ме, и ще се върна Ти си мошеник! Ето такива ме разсиват като тебе. Мошеник с мошеник. Да се махаш по дяволите! Хулиган! Я го гледай ти. Отворете си устата. Отворете си устата. Дишайте. Дишайте. Не дишайте. Мамо, кога най-после татка ще умре? Няма нищо страшно. Повече спокойствие. Транквилан, прениламин. Името беше? Робеспиер Гълъбов. Помня, че имаше нещо революционно. Да, баща му е бил учител по история. Години? 45. Непълни. Тихо я се. Спокойствие. И по-малко алкохол. Добър ден, другарю Гълъбов. Добър ден. Извинете. Какво ви е? Нищо, нещо, сърцето. Нищо ви няма. Вие сте толкова жизнен човек. Извинете, не можах да уредя вашата работа. Нищо, аз се уредих сама. Гледайте си здравето. Чао. Чао. Здрасти. Здрасти. Прощавай, много се напих тогава. Случва се. Абе, ти си по-дребен от мене, пък издържаш. Какво да правя? Днеска човек трябва да има нерви като на биорогит. Ама аз ги нямам. Ама ината ти е голям? Не е над, бе, майстре. Значи за бай или арматуриста нищо няма да има, така ли? Не издържам повече. Не и се имаш късмет, че хванали на работа, не обичам да я оставям по средата. Мислех да ти сложа шапка, ама айде, от мене да мине. Каква е тая шапка, гдето толкова ме плаши с нея? Ще кажа. Има време. Радвам се, че се разбрахме. На здраве! А, не, бягам. Защото след онова пиене цяла седмица не съм ходил на лекции. Бягай, днеска бягане моя майката. Пусни ми този троен фиш, ама в централната поща, чули? Що ме за тебе може? Бягай! Каже. Дай едно празно шише. Айде сега долу. И като ви свирна сте тук. Да не ни отбиеш от парите като миналия път. Няма. Този път няма. Абе си. Какво е? Без мезе не мога ме пием. Хайде, влачи. Болат ме забити. Хайде.
Заповядайте. Хайде, не. Мерси. Айде този път пред тебе! Добър ден. Честито на Карлията! Мерси. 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 Заповядайте. Къде те остава? Ела да ти покажа Камилия. Чертей си. Виждаш ли колко е хубава? Ето този прибор е за общо ползване. Другари и другарки, предлагам преди да седнем да запалим камината. Ето нашата изненада. Я да видим какво има. Дръжте, момичета. Ами, сега да видим. Какво е това? Хубава цепеница. Другари, предлагам Изцапаме. лентата да бъде прерязана от другарката Снегарова от името на кварталната организация. Заповядайте, другарка Снегарова, заповядайте. Тишина, другари! Тихо! Тихо, де. Добре дошли в нашия квартал. Да си плащате редовно членския и да бъдете първи в акцията. Честито! Аз пък предлагам първото запалване да извърши весталката на този дом, по чиято инициатива е построено това великолепно съоръжение. Разбира се, разбира се. Айде да кидаме запалянията. Заповядайте. Роби, гостите! Какво ти е? Лошо ли ти е? Другарко Снегарова, бърза помощ, моля! Бетер Кремиковци, бе! Аз мисля, че трябва да повикам кварталния. Кварталния. На него му дай само усмивки да раздава. Това какво е? На мене 3 пъти ми крадат капачката за бензина. Гледай там. Сега ще пламне. Какво става тук? Филм ли снимат? Гледай, този сладур пак се е натряскал до козирката. Дай пак! Дай пак!
мошенници. Как няма да има мошеници, когато света е пълен с такива като тебе? Татко, един чичко вика, филм ли снимат? А? Пак глупости. Да. Като ти плесне един шамар, само на филми ще ми станеш. Моля се, изнеси го навън, че както ми е причерняло, да ти се не види и камината. Какво? Нищо. Ало, милиция, да дойдете да си вземете един баща хулиган, дето си бие децата. И аз се не наядосвай баща си. Чуваш ли ми? Ела веднага тук. Да. Момент. Какво стана? Нищо не може да се направи, мой човек. Всичко опитахме. Сега още повече пуши. Обърнахте къщата ми накочена. Ти вместо да крещиш, виж кой ти е правил камината. Такива като вас се е правили. Пали гаси, дай 20 Но аз няма да оставя така тая работа. Колкото ви е черен живота, по-черен ще го направя. Деде! Ще чакаш теца, мой човек. Айде, Станчо. Буки, азбуки, буки. Виж какво, мой човек. Трябва да е заседнала в комина топка памук от тополите. Ей? Ще трябва да сипем 2 тона белина. Или 3. Марш! Марш! Аз също съм майстор, но не мога да се меря с него. Колко къщи са минали през ръцете му. Да, но на моята си оставя ръцете. Не е хубаво, не че ми е братно, е баш майстор. Аби чирак да е, само комина да оправи. Язък за хубавата камина. Ощя ми се къща и всичко. Значи казваш, че коменджиите нищо не можаха да направят. 3 дена идваха хората, вдигат ръце. Станах за смях. Замина преди няма 5 минути. Как го изтървах? Не. Другоре Гълъбов казва е злато човек. Дето само е малко нервозен, ама се разбрахме. Голяма беля ми направи. Сега кого да търся? Никой няма да търсиш. Аз ще дойда. Аз се му знам адета на бате. Сигурно някое парче. Тухла се е залепило и колкото да блъскат, това ще е лесна работа. Другаро Кире. Моля те се, пристани с тая лъжица. Моля ти се, я по-спокойно. Какво става? Готово е. Какво беше? Тухлите поддали. Абе, той майстора добре ни казваше. Да не бързаме, да намерим специални тухли, ама ние... Но иначе екстра го е направил.
Разбира се, от занаят. Само малко дето е дявол. Роби. Не пуша. Казва му да дойде при нас, а той вика: аз и така съм си добре. Защо да плащам членски внос? Ами така е. Роби. Роби. Менин аеде теа, пелей адео Ахилеос. Гневът ми възпей, о музо, гневът ми. Мошенници.